Това не е колибата, ляша къща. Гледайте сега. Гледайте по-модерно. Гледайте колко баклюци тук. Не бе, не разбадай клавиатурата. Всяка клавиатурата си е. Ето клавиатурата. Гледайте тук. Гледайте крусали, мрусали. Клавиатурата, бе, тук. Това не е клавиатурата. Тук писаш в различни държави. Иска като цъкиш и викаш. Иска, мушкаш го вътре и викаш. Ало, бабо, тате, го. Да, бе, така. Гледайте, дали турба си имам и. Нощта модерна. Име си гасте. Гасте. Ето гасти, бате, гасти. Гасте, има гасте. Тук е ракийка, Тук е ракийка, да изтопихме вчера. Ето. Свързвам го с майка ти и тогава натискам този бутон. Абе, хора, вижте, това ми е номерния телефон. Е така, това нещо може да говориш така. Цекаш, писаш номер. Свързвам го с майка. Свъргам го е така. Цекам това бутон и ало, бало. Чакай малко, бате. Дай да телефона. Искат да звъня на бащата. Ето, хоп, как се казва баща ти? Бащи Георги. Бащи Горго. Чакайте. Ето го този телефон, тук е по-хубав. Абе, тате. Мали се, затворих му. Гледайте се, ей този телефон тук. Само го свързвам с майка. Свързвам го с майка ти и почваш. Ало, да, бате. Да, добре. Значи, туя нашата кралупа. Ето тук покрива. Ето го, много води причкаем. Ето го тук, тук е складировъчното място. 2, 3, 4. Айде хода от манети цял. От цял.